благодарение на изключителната добра работа по управление на пандемията, виждате, третата вълна върви надолу и се справихме, мисля, по най-добрия начин в целия Европейски съюз. Благодарение на преговорите, ние от следващата седмица вече идват по 50, по 60 хиляди, а по-следващата по 400 хиляди ваксини, и то от Pfizer, Janssen, Moderna и всички, да не ги изброявам, а от Оксфордската ваксина имаме над 100 хиляди на склад. Още повече, че от следващата седмица дойдат и такива големи количества ваксини, вие веднага трябва да отворите зелените коридори и максимално бързо да вакцинираме. Вчера близо 19 500 вакцинирани имаше. Надявам се днеска вече да почнете по 20 000 на ден, а от следващата седмица може би и по 30-40 000, като се включат и са осигурени вакцините и през личните лекари и всички центрове.